С концерт на камерния гвардейски духов оркестър и експозиция, представяща най-ценните предмети в колекцията, Националният военно-исторически музей чества 100 години от създаването си. Една реликва предизвика най-голямото възхищение на посетителите, които прииждаха от сутринта. За символа на държавността в музея, историята на жезъла на цар Борис III разказва следващия репортаж. Невиждани експонати и опашка от нетърпеливи посетители, а поводът – празникът на военно-историческия музей, който вече век пази българската история и националното ни самочувствие. Много ме впечатли на какви изящни заработки има върху жезлите и как са запазени. Ами ордените, те най-ма впечатлих. Едва ли може да се даде някаква стойност за тези експонати, които просто са уникални, особено това, което е изнесено днеска. Наистина екипа на музея много са се постарали да представят всичко от своите колекции, експозиции. Ценни ордени, царски албуми, бижута Фаберже и дори личната шпага на княз Александър Батенберг, дарена от съпругата му с още 1000 вещи на семейството, приковаха погледите. Най-силно възхищение обаче предизвикаха тържественият и ежедневният жезъл на цар Борис III. Двата жезела са били предназначени за подарък на цар Борис III по случай 25 годишнината от възкачването му на престола, а за изработката им са използвани 400 грама злато и камъни, поръчани от Холандия. Но докато немският хералдик доктор Нойбекер и военният художник Димитър Гюдженов изработват ювелирите, владетелят умира и дори с ясната мисъл, че подаръкът няма да попадне в ръцете на цар Борис III, армията не се отказва от поръчката. Реликвата, достигнала до наши дни, се съхранява в трезора на БНБ и ще бъде изложена само днес. Затова в празничния ден вратите на военно-историческия музей ще останат отворени чак до 22 часа.